квартал Столипино от 1971 година започнаха да строят много блокове. Това са държавни блокове. И в тези блокове бяха настанили при нас в Столипино, при циганите и много българи. В много от блоковете те си живееха нормално и спокойно. След промените, които настъпиха в нашата страна след 1988 година, когато дойде демокрацията, веднага след това почти всички българи, които живееха в квартал Столипино, започнаха да протестират и да стачкуват. Преди имаше работа, сега малцинството без работа. Преди завода работиш, държавна работа. Държавна работа имаше, сега няма. След това демокрацията няма работа, карусерство. Ето инструментите, виж. Ето тези инструменти, ето то нещо ще го реже. А какви части са това? Това са автоматична перална. Купуваме стари перални, разглобяваме да вадим едно парче хляб. А къде намерите старите? Карусарите ходят по домовете, купуват и ги карат на нас, ние ги разглобяваме. И с те 5-6 лева рана 6 човека вкъщи. Няма ток, това е лошо. Да пускам да работи помпата там. Ама няма ток. Виж, скоро работа, свира радиото. С акумулатор. С акумулатор. Тагам, това работи. Ето виж. Так. Работи.